Отново 17 часа събота, предаването Паралакс. Най-интересните теми от седмицата. Наистина са увеличени пенсиите и как се отнасят пенсионерите към инфлацията. При мен е заместник-председателката на един от съюзите на пенсионерите, академик Гена Велковска и нейния съпруг Валери Велковски, с които ще разговаряме по тази тема. Вдигнаха ли ви пенсиите, госпожо Велковска? Не са ни вдигнали пенсиите. Първо, защото не актуализирам бюджета. Второ, защото става дума за стартова точка 1 юли. Ние сме все още в една хипотетична и дори бих казала хаотична ситуация, но че настроението не ни е особено приповдигнато, това мога да го гарантирам, разговаряйки с хората. Защото говориме за 10% увеличение, евентуално, и говориме, ако си послужа с цитат на президентката на Европейската централна банка, инфлация 14,4%. И 20% увеличение на цените, което ние усещаме по джоба. И една потребителска кошница, малката, която е с 100 продукта, в това число лекарствата, която в никакъв случай вече българина няма да успее да напълни. А какво обещаха на тези пенсионери, които ги гледаме в момента как ходят по улиците на град София? Какво им обещаха всъщност Продължаваме промяната? Висок жизнен стандарт, безспорно, и доближаване до европейските нива на пенсиите, което практически е невъзможно в тази ситуация. Да. А какво ще получите? Защото се чу за минималната пенсия ставала 400 и няколко лева. Бихте ли ни обяснили така чисто с цифри какво се случва в момента с пенсиите? Пенсиите, нали, пак говориме за близко бъдеще, което аз искрено се надявам, че ще се случи, ще бъдат увеличени с 10%. Тези 10% в никакъв случай не могат да удовлетворят потребностите, това е безспорно. Но първоначалното оповестяване на 20% се оказа една невярна информация, бих казала подвеждаща информация. Защо? Защото тук са включени 60 лева, така наречената COVID добавка. Но тя няма нищо общо с едно покачване на пенсиите. Разбира се, аз държа да уточня и в терминологичен план. Говориме за покачване на пенсиите по-скоро като някаква антикризисна мярка, която има частичен, палиативен характер. Но говориме същевременно, разбира се, не ние тук седящите, а на база на информацията, която получаваме, че от 1 октомври ще има усъвременяване на пенсиите. Да се направи разлика между усъвременяване и увеличение е много важно, защото когато дойде въпросния 1 октомври, тогава евентуално ще се работи по една малко по-сложна методика, където се избира между индекса на инфлация и нивото на осигурителния доход. Така че не всички българи тогава ще получат някаква добавка към пенсиите, с които са. А положението, господин Валери Велковски, с инфлацията, какво е? Влизате в магазин и какво виждате? И виждаме цени, които просто ни шокират. Първо хляба какво вече... Виждате? Шокират ни вече цените. Просто човек се плаши, като гледа какво става. Всеки ден има увеличение на цените. Хляба вече стана 5 лева, олиото вече мина 6 лева. Аз се чудя управляващите как мислят. Вие говорите за пенсиите и това е такава полемика и такова изчисляване. А по принцип народните представители си дигат заплатите без никакъв шум, без обяснения и така. И просто никой не мисли за тези хора как ще изкарат месеца. А сега все още сме летния сезон, а зимата искат увеличение на тока, искат увеличение на парното. Къде отиваме? А това вас защо я притеснява с депутатите? Еми защото те, както се казва, те са слуги на народа. Ние ги избираме, за да се грижат за народа. Ще кажа, може би съм го казвал така малко при среща с един овчар, възрастен човек, елементарен човек. Той си пасе стадото там на полето и ми казва: ти, момче, си учено момче, аз съм прост човек, ма ще кажа една притча, ще кажа. Кажи, бе, чиче, вика, виждаш ли стадото? Казвам, виждам го. Това е народа.
виждаш ли мене? Викам, виждам те. Аз съм, вика, министър-председателя. Ако аз, вика, не заведа тези овце да ги нахраня, да ги напоя, нито ще има мляко, нито ще има месо, нито ще има вълна. Така вика и са управляващите, така казва и той. И това са от, просто от много възрастни хора, които някои ги смятат за вече устаряли хора, които са без морал, без ценз, но хората са умни, не са глупави хората. Сирнето стана 18, 20, 25 лева килограма. Това много ли? Еми, много е. Много е. Хвърлят се хиляди левове субсидии в земеделието и накрая самия потребител, потребителите сме ние. Ние отиваме в магазина и, както казвате, вие сирнето 18 лева. Добре, ама те получават всички да са живи и здрави. Аз нямам нищо против никой, но тази субсидия да се увърже с произведена продукция. Произведена крайна продукция да се увърже, за да има някакъв стимул и на земеделските производители, а не на обработваема площ и там ред други неща, да не ги обяснявам сега в момента. Обикновено крайният потребител е най-потърпеш в случая. Това е нищо, че се говори за субсидиране на земеделието, за усъвършенстване на земеделието. Аз винаги съм поставил и този въпрос. Държава без държавна собственост не е, според мен, не е държава. Защо държавата при такива големи парични потоци не си създаде, както се казва, държавни земеделски стопанства и да си върже зърнен баланс, да си върже с производството на месо, на яйца, да създадат, както имаше някога, птице, комбинати, ферми за овце и така нататък, а да не е зависима от малко хора, които фактически получават едни субсидии, а накрая, като отидеме сега за Агнешкото, беше над 26 лева. И вие колко платите за Агнешкото тази година? Еми, ние, 50 лева. За съжаление, не купихме, защото... Много скъпо. Най-важният въпрос, академик Вълковска, е това, което властта в момента дава на пенсионерите, ще ви стигне ли да компенсирате инфлацията? Верен отговор – не. Три пъти – не. Не може с 10% добавка и средна издръжка на ден на един пенсионер между 12 и 20 лева максимум, това са богатите пенсионери, ние да можем да оцелееме, защото ние не можем да си платиме само лекарствата. Разликата между покачилите се цени, колкото и ангро да говоря, 20% минус 10%, автоматически създават един дефицит от 10%. Това означава, че много от нашите хора, които са над 65 годишна възраст, които страдат от редица заболявания, които живеят от живото спасяващи лекарства, че просто ще бъдат обречени на смърт. А на вас кое ви направи впечатление най-много увеличение на някакъв продукт? Кое най-много ви шокира вас конкретно и лично? Един продукт. Първо, извинете, ме шокираха лекарствата. Лекарствата се вдигнаха до 30-40%. Някои дори до 50%. Аз също консумирам някои лекарства поради редица причини. Второ, това, което ме шокира, е това, което българската земя и българина е произвеждал, днес струва на цени, които биха били характерни за пустинята там, където не се отглеждат такива неща. Започнахме от Агнешкото. Колко българи си позволиха Агнешко? Второ, продължавам към свинската паржола. 7,99. Отивам по-нататък. Сиренето. Ще си позволя да ви повторя. Млякото и млечните продукти, които те са традиционни български продукти. Това ние не можем да го извадим от потребителската кошница. Хайде, месото ще го игнорираме. Ще станеме вегетарианци, но ние не можем и в вегетарианската схема да влеземе. Защото зеленчуците и плодовете у нас са една стока, която вече тангентира с лукса. Четох вчера нещо много интересно, понеже искам да диференцирам млякото и млечните продукти с плодовете и зеленчуците. Всичко би могло да бъде, естествено, на много достъпна цена, но някога, тъй като в пустинята, това са първите цивилизации, млякото е било лукс,
пиели са го само аристократите. На по-късен етап, когато разни пастири, нобийци и прочие започват да отглеждат цели стада, всъщност това е родата на Мойсей, нали, той си взема жена от такова племе, което е отглеждало овце, вече са могли да си позволят мляко и млечни продукти. Това е била храната на бедните, моля ви се. Тогава не е имало пък плодове и зеленчуци в пустинята, безспорно. Тогава изцяло консумацията на плодове и зеленчуци отново е била ориентирана към царските дворове. Аз само извинявам, че ще ви прекъсна. Съвсем наскоро в една от търговските вериги, няма да кажа коя, имаше едни такива пакети с три чушки вътре. Тези три чушки струваха 2,99. Значи една чушка едно левче. А според вас, господин Велковски, как се отразява това на психическото душевно състояние на българина? Много лошо. Аз, понеже аз пазарувам в къщи и аз ходя по магазините. Да. И така винаги се завързват едни разговори в веригите от хората, които казват какво става, бе, тия хора ще ни уморят вече. Такива цени ние просто няма, ние не можем да се изхранваме. Гледаме най икономично да свържеме двата края за месец. И това е ежедневие. И това съм го срещал и в Kaufland, и в Фантастико. Не ги казвайте веригите, Във всички магазини просто чувствам и усещам хората, даже чувам... Купуват само ефтинджоса, най-ефтин. Да, и гледат където има преоценени, намалени цени на продукти. На времето казахме, извинявайте, че ви прекъсвам, на времето казахме, че най-евтиното нещо, което може един пенсионер за да оцелее, трябва хляб и кисело млеко. Е добре, обаче сега хляба като стана 2 лева, а киселото млеко 1,20, 1,30. И то излиза, че ако си купуваш всеки ден по едно кисело млеко плюс един хляб, то ще излезе 15-20 лева на седмица минимума. Според мен държавата трябва да направи така, че да сложи таван на някои от стоките, от хранителните стоки. Най-необходимите. Това са хляб, мляко, яйца, кашкавали, сирена. Просто да не е за луксовите стоки, но да сложи някакъв таван на цените, за да може хората поне да се изхранват, защото от храната вече зависи и здравословното състояние на населението. Между другото, академик Велковска, преди 20-30 години имаше едно такова поверие или говорене между хората, че там, където има купонна система, значи нещата не върват. А сега в момента Франция пак връща купонната система за най-бедните. Което е, въобще купоните за най-бедни са много добро решение на въпроса, защото конкретно отиват за храна, знае се, че ще отидат за храна за някои стоки. Вие смятате ли, академик Велковска, че е добра идея да се върне купонната система в България? Аз бих я нарекла система на ваучери. Ваучери, защото да. Има такава световна практика. И това е един силен елемент и силен инструмент в ръцете на една държава, ако иска тя да се грижи за поданиците си. Ние говорим основно за онези групи, които попадат в диапазона на така наречените уязвими групи. Българският пенсионер е в уязвимите групи. Пенсионерът, който е инвалид и който ще получи с увеличението 7 лева на ден, реално, той трябва задължително да има някакво допълване на този екзистенц минимум. Не е скандално. Всъщност, може би, ние сме го свързвали тогава с дефицита, с големите опашки и с редица нелицеприятни неща. Оная епоха, нали, мракобесна. Но аз мисля, че това е важно. Това е като трапезариите за бедни. Това е като подслона за бездомните. Няма да натежи на държавния бюджет да се погрижи и за тези хора, които по една или друга причина са ощетени от съдбата, но тези хора са българи. Така ли ще ги оставиме? Ние трябва да ги оставиме да измрат бездомните, защото когато дойде злата зима и не му осигуряваме подслон и такъв ваучер да оцелее, той просто няма алтернатива. Това парното е безспорен се дига, факт. Тока се дига и обедняхме ли, господин Велковски, обедняхме ли българите? Започваме да обедняваме. Започваме да обедняваме и то така значително. Аз ще
дам един пример, пак така обично давам примери. Толкова обезлюдени райони има в България, особено в Северо-Западна България. Ако минете там, нека управляващите, не знам дали не минават или не минават, да видят все едно, че тук ние сме били във война, първото, и второто, по селата са останали много малко хора, и то повечето са възрастни хора, които не искат да си напускат родните места и гледат... Ама скоро време и те ще... И те ще си отидат. И какво правим ние? Земята ни ще започне да пустее или ще вече ще има някакви от рода на, как да ги кажа, не арендатори ми на времето, както ги казват руснаците, хора, които са... С много пари, които ще изкупят всичко и хората ще бъдат олигарси и хората ще бъдат едни прости измикяри на тези хора. И това... А то няма да има хора въобще, го си въпроса. То вече няма да има. Младите хора постоянно напускат България. Северо-Западна България ще бъде едни полета празни. Това е като полет в Украина. А между другото, много интересен въпрос е, че ние не сме обеднели, ами ние по принцип си бяхме бедни. Бедни. Защото хора, които идват от други държави у нас, се оплакват, че тук просто е мизерия. Наистина е така. Наистина. Виждате, Академия Вълковска. Най-ниските пенсии в Европа са нашите. Румъния, естествено, ни изпревари. Говоря за тези страни, които влязоха заедно с нас 2007 година в Европейския съюз. Латвия, разбира се, значително ни изпревари. Дори и сега при това покачване, това е просто някаква сиромашка радост. Ако а между другото, някои смятат, извинявам, че прекъсвам, някои смятат, че това покачване в момента през последните два месеца си абсолютно спекулативно, защото примерно цените на горивата все още не са оказали влияние върху тази стока, защото тя е правена, да речем, преди 3-4 месеца. А истинския погром от цените на енергоносителите ще се усети чак септември-октомври месец, защото нали, стоката, която се произвежда в момента, ще бъде издадена тогава по магазините. Тоест, в момента някой търговец здраво печели над гърба на народа. По-голямата част от търговците, които са задръстени с стока поради редица причини, най-вече ковида, много известно и складове бяха затворени през тия две години, те се освобождават от тази стока и се опитват да компенсират всички загуби за тези, за съжаление, времена, когато се получи тази глобална и, разбира се, и у нас криза. А ние го наблюдаваме, това е една спекулативна ескалация на цените абсолютно всеки ден. Но аз ще си позволя да ви коригирам. Ако от 1 юли КЕВР пусне новите цени в обращение, нали, на всичко, за което става дума, а те са в пъти, автоматически това нещо, като пера, като елементи, ще отидат в калкулацията абсолютно на всички стоки и услуги. Тоест, ние ще усетиме този шоков удар още в август месец. А вече не ми се говори за есенно-зимния период, когато парното ще го усетиме жестоко. Много хора, вероятно, ще се откажат от парното. Много хора ще се откажат въобще от отоплението. Ами 300 лева, кой ще плаща сметката? Практически невъзможно. При пенсия 367, която, разбира се, ще се покачи с 10%. Служи и ток лева. Отгоре, да. Служи... кажете, да. И както искат сега, какъв е този напад от нашите любими управляващи да минеме към еврото? Защо ни е нужно сега? Значи сега ние сме в инфлация, беднотия, война, какво ли не. Зор еврото. Но чакайте, защо бързате? Какъв е интереса на един обикновен човек? Следващото предаване, което ще ви покана вас двамата, ще бъде конкретно за еврото, защото това е цяла една огромна тема. Защото с вкарването на еврото цените ще скочат двойно още двойно. Добре, благодаря ви за участието, имаме малко време. Очаквайте ни след малко във втората част, скъпи зрители.